В душите ще погледнем сега. В студиото вече епископ Тихон, викарий на негово светейшество, патриарх Неофит. Честита нова година, ваше правосвещенство. Радвам се, че сте при нас. Честита нова година и на вас, на всички, които ни гледат и слушат. Колко отдавна планирахме това интервю? Моля? Отдавна планирахме това интервю с вас и се радвам. Точно това исках да кажа, да не изглежда, че сега правя някакъв тур по телевизиите, за да пропагирам вакцинацията. Тя беше нещо спонтанно, не е пиар акция на министъра, трябва просто прощено да го кажа. Беше моя инициатива, защото аз считам, че е важно. Важно да се каже. Я направете една сметка. Колко майки са плакали пред иконите, Бог да запази чедата им във време на болести. Едра шарка, ако ще е дребна шарка, и всичките тези болести, за които имаме сега ваксини. Колко майки заплакали и се чакали, Боже, спаси детето ми. Искам да знам сега тези майки, как ще отидат да се молят в църквите, когато Бог ще им каже отгоре ми, има ваксина. Има ваксина. Нали? Много ни е лесно, когато сме на зор да търсиме някакво разрешение, когато ни се предлага, пак гледаме с недоверие към него. Това само за нас ли е типично, за българите? Не знам, не мога да кажа, но аз съм много изненадан, трябва да кажа, от това негативно отношение на толкова хора. Не смятам, че са чак толкова много, колкото на тех им съще. Защото много хора се обадиха при мене да ме питат кога и как могат да се вакцинират. Нещо, което аз не знам точно. И няма как да им кажете. Как се чувствате все пак след вакцината? От миналата неделя до сега. Чудесно се чувствам. Чудесно се чувствам. Ако някой очаква, че скоро се спомина, ще го разочарова. В никакъв случай. Напротив, даже, но сме длъжни да попитаме. Видяхте ли, няма го и мъжкото хоро. Всичко промени коронавирус. А вие казвате да разчитаме на вакцините. Ще се справим ли само с тях? И трябва ли ни вяра в това, в науката? Ма трябва ни вяра. То е нещо много интересно. Едно време вярата се противопоставя, биваше противопоставена на науката. И казваше, само невежите хора могат да вярват. Точно така. Хубаво да има се оказва, че много от учените са дълбоко вярващи хора. Там замълчаха. Дали трябва да вярваме на науката? Тя е спадна в лошо положение, докато, нали, пропагираше, че само точни знания могат да донесат увереност в нещо, сега прибягва до това да апелира да имаме вяра в нея. Да, трябва да имаме вяра в много неща. Един от основните, как да кажа, аргументи на времето, още докато бяхме студенти, е с вяра ли живеем в този свят или съзнание? Сутрин, като станем, вярваме ли, че като си изпиеме кафето, ще слезем по стълбите и ще хванем трамвая и прочи? Или знаеме? Знаеме, че кафето няма да ни повреди, че по стълбите няма да паднеме, че няма да ни изгази. Знаеме ли го или го вярваме? И тогава професора вадеше от вестници колко мъже са отровени от жените си и обратно с кафе, колко души са паднали по стълбите, колко са... Значи... Нищо не знаем. Нищо не знаем. И да ви кажа, вече с напредването на възрастта ми, аз все повече и повече разбирам тая мъдрост, че всъщност трябва да знаем, че нищо не знаем. А как да вярваме? Как хората, които през тази година загубиха свои близки, да търсят упование в Бога и да вярват, че Той е до тях? При положение, че са претърпяли голяма загуба, ваше правосвещенство. Кажете. Вижте, от нас църковниците се очаква, че имаме като иллюзионистите някакъв куфър, от който вадиме всякакви фокуси и всякакви, как да кажа, обяснения за всяко нещо. А, че най-големият ни запас е от утешения, които да отправяме по време на панихиди и погребения, на които винаги участваме. Трудно е да се каже, но
човек трябва да се обърне малко към себе си. И първо, това, което нарича за своя загуба, да премисли дали не е загуба, защото той се е надявал или е искал да има, или си е мислил, че има нещо, което всъщност не му принадлежи. Ако аз загубя един много близък човек, как мога да кажа, че съм го загубил, след като той не е мой? Той има своя живот, дошъл е тук, Бог му е дал дни да живее, по някое време го е прибрал при себе си. Ама аз съм смятал, че той е мой. Не е мой. Както и аз не съм ничий. Никой не може да ме притежава мене, нито може да притежава вас. Това е едно от нещата, които трябва да се обмислят. Но обикновено загубите са свързани с емоции. И емоциите трябва или да бъдат изживяни до край, или човек трябва действително да се опита да не се вземе много насериозно. Тогава нещата се задълбочават. Когато себе си поставя на първо место пред всичко, тогава е тежко. Но когато другите са важни за тебе, губиш един близък, ама имаш други близки. Те също страдат, те също имат нужда от твоята радост и т.н. Тогава вече по-лесно човек преодолява тази болка. Виждате ли как отворихте куфърчето и извадихте всъщност решението на тези въпроси или поне дадахте отговор на тези въпроси, които всички си задаваме. Къде е вярата след подобна година на загуби? Четах някъде, между другото, че не е хубаво никога в началото на една година да обвиняваш предходната, не носело късмет. Не било на добро. Може би ние трябва до тук да спрем с обвиненията към предходната година. Политиците обаче и вярата. Тази година, миналата, видяхме, че добре се разбирате и политиците, и духовенството. Нямахте големи разминавания. С премиера се разбрахте покрай затварянето на църквите. Редно ли е това обаче? Светската и така държавната власт да вървят ръка за ръка, винаги да са на едно и също мнение, а някои ваши колеги даже пък да хвалят премиера по време на литургии. Чаках този въпрос. Това е графа неудобните въпроси. Благодаря. Аз не мога да ви отговоря какво е точно отношението. Църквата е в едно положение на игнориране от много години. И това според мене е една беда, която е носи българския народ. Не забравяйте, че това, за което тук си говорите с Джамбаски, се решава по най-простия начин, като се отговори на въпроса кой създаде България? Екзархията. Тя беше онази, която очерта българските етнически граници. Какво беше екзархията? Екзархията беше един съюз между клира и народа. Един нов завет, дето се казва. Те всъщност извършиха едно неканонично дело. Нямаха право да направят това, което го направиха. Но го направиха в името на по-висшия идеал, свободата, за да можеш да си истински вярващ човек. Малко след това имаше Народно събрание. Църквата, първият председател беше екс-архантим, и той каза, ние бяхме до тук. Ето ви сега държава, имате политици, оправите се. И те тогава и обществото бързо забравиха църквата. А днес? Среща ли се държавата за църквата? По македонския въпрос, защото споменахте и вие, Ангел Джамбаски, хубаво е, че тръгнахте натам. По македонския въпрос, потърсиха ли ви? Може ли Българската православна църква да замени ролята на държавата и да разясни ситуацията такава каквато е? Историческата истина да бъде проследена именно през църквата. Ще направя една маничка скоба. Разрешете ми. Разрешавам. Считам, че е съществено. Днеска на 3 януари се навършват 120 години от раждането на покойния патриарх Кирил. Джамбаски, който беше тук, му подарих двата тома на патриарх Кирил за българската екзархия и за Македония.
Там няма приказки, казал този. Там са документи, извадени от архивите в Виена, в Париж, в Ватикана, не знам, но подозирам, че е оттам. Това са документи. Не които са писани от българи, а от дипломатическите представители на тези страни. Разбирате ли? Положението с тази църква е така, че ние нямаме право на самостоятелен ход. Ако... По отношение на схизмата, която е върху Македонската православна църква, уточняваме за зрителите само. Да, нямаме отношение... право. Не може Българската православна църква да вдигне схизмата от Македонската. Тя може, ама не бива. Защото ще изпаднем в същата Защото ситуация. Ще изпаднем в същата ситуация. А пък не сме и в най-розовото междуцърковно положение, нали, заради това, че не отидохме на този съправославен събор. И затова, може би, най-доброто положение, действително, ние да не се произнасяме до момента, до който да ни питат. Когато ни питат, трябва да кажем... Какво ще кажем, когато ни питат? Какво ще кажеме? Когато ни питат, ще ви кажем. И вие добре се измъкнахте от въпроса. Не, не се измъквам от въпроса, ама защо аз трябва да казвам нещо, което може би ще се решава като форма тогава, съгласно обстоятелство. Да не ни обвинете тогава, че не са достатъчно ясни позициите ни, както се случи не, в конкретния случай. Не, позициите са достатъчно ясни. Позициите са достатъчно ясни. Тази архиепископия, никаква македонска архиепископия в миналото не е била. Тя се е българска архиепископия. Че се е обявили след това за тяхна, няма лошо, но те не са някаква продължители на някаква архиепископия, която не е била българска. Това е ясно и категорично. Дадохте лек за душата ни. Казахте ни какво да правим по македонския въпрос. Избягахте само от близостта с политиците, като само загаднахте как не ви искате. Не, не, близостта с политиката. Какво значи близост с политиката? Мене ми се струва, че всъщност отношението с политиката и с политиците е доста спорадично и някак си лишено от един обмен. Политиката в това общество има два начина да се разберем какво ще правим заедно. Единият начин е да казваме, ние сме събрани в името на тази и тази идея. Изследваме тази идея. Другият начин е ние сме се събрали заедно, имаме различни интереси и сега трябва да намериме най-доброто, което да не ни вреди чак толкова много и затова създаваме закони. Добре, това е държавата. Църквата казва, ние друго трябва да търсиме идеалите. Държавата обаче какво прави? Мен каза, не ме интересуват другите неща. Има закони за тази работа. Но в следващия момент апелира към гражданите. Какво значи да апелирам? Да апелирам значи да ме карат да върша или да плата работа, за която са вече платени и не са я свършили. Или не могат да я свършат. Нали? Апелираме към медиците да проявят... това значи идеализъм трябва да проявяват. Нали? Ама тогава дайте онова, което се полага на хората с идеали. Какво е то? Достойно заплащане, че тръгнахте да го казвате? Или не, нещо това повече? Са законите. Достойното заплащане, когато някой ти казва, ти трябва да работиш по 12 часа, той казва, добър, никакви такива. Договорили сме се 8, за другите 4 правим нова оговорка. Искам тройно. Свършена. Ама не е честно. Ние с вас нямаме никакви други отношения, освен юридически правни. Нали? Като общество справихме ли се по отношение на, така, на уважението сега, и на отношението е работата, ни? Именно... Че смесването между това да се говори за морал, да се говори за Хипократова клетва,
тая Хипократова клетва, чели ли сте някой път? Те се кълнат на Бог Аполлон, не знам си какво сега. А когато аз давам клетва, призовавам висша сила за свидетел, че казвам истината и съм твърдо решен да го направя. Това може да бъде този Бог, в който вярвам. Но когато се кълна в Аполлон, хубав човек, ама не съществува, нали? Или поне само като статуя. Не, смесването на тези неща малко ни обърка. Ние сме един народ, който много обича справедливостта, но мъчно е поддържа, мъчно я дава. Между другото, аз твърда, че българите ужасно много обичаме реда. Но не сме в състояние сами да го правим и да го поддържаме. Гледал съм българи в Германия. О, там върват по релсите и няма шаване. И им е драго, че всичко е уредено, че всичко е подредено и сами почват така. Не, това така няма да се прави, защото нарушава правилата. Силни сме на приказки, но сме слаби с изпълнението. Да. Добре, казахте ни, че по отношение на Хипократовата клетва не трябва да разчитаме и да имаме такива големи изисквания към някой, който я е полагал. И това разбрахме на финала на нашия разговор. Да ви попитам, как е патриарха? Патриарха се надяваме. Добре, той... Вижте, вие казахте в анонса, че съм приятел на патриарха. Приятели бяхме от детските години, когато учихме в семинарите, когато сме студенти. Не, че сега не сме приятели, ама когато... Приятелят ми е станал патриарх, е умно аз да не му натрапвам моето присъствие непрекъснато, така че той може винаги да разчита на мене, когато счита, че е необходимо, но аз пък да натрапвам моето присъствие заради приятелството, не няма считам да заредно. Надяваме се да сте добра и да сте живи, да, и здрави. Благодаря ви много за този разговор, беше полезен и ни накара да помислим. Пожелавам ви всичко най-добро и във къщи много поздрави. Благодаря ви. След разговор...